Гетата са основен разпространител на коронавируса заради постоянните събирания на хора, които не спазват дистанция. А завърналите се от чужбина не стоят 14 дни под карантина. Хората там не оценяват риска от заболяването и пренебрегват препоръките и заповедите на правителството срещу разпространението на коронавируса. В София се провеждат такива прицелни изследвания в райони, в които има открити повече заболели, отколкото в други. Факултето и Филиповци. И това е във връзка с последната заболеваемост в тези райони. Повече от 200 души ще бъдат изследвани за 2 дена. Пациентът, който избяга от болницата в Стара Загора и се обади на приятел с такси, за да се прибере в родното си село Паничерево, застраши живота на десетки хора. Колегите ме обърнато внимание, те самите вчера съобщиха каква е грешката. Оставени са ключовете на вратата от вътрешната страна. Ние сме сигнализирали до всички наши колеги подобни неща да бъдат доста сериозно проследявани и да не се допуска излизането на такива пациенти. Малко по-късно населеното място бе поставено под карантина с заповед на здравния министър Кирил Ананиев.